както казва Ольги Попов, не ви ли е срам да ни свирите един бис, ще ги свирим естествено. Това е едно парче в 11.8, което се казва Чудна утрин. Тъй като ние сме досилили много с проекта Балкански коле, малко, но въпреки всичко няма как. Освен това, за Виктор това е един любим размер, 11.8. Тъй като той обича България много. Много много. Аз имам една любима случка, макар че тя е леко така, не съвсем колегиално звучаща, но веднъж Виктор срещнал един български известен музикант, няма да му казвам името, който от много години музицира в Париж. Много се зарадвал и му казал кашкавал, пълен, шопска салата, ракия и всичко, което знае. Но он си запазил ледено мълчание и така. Една част от любовта на Виктор към България била прекършена, но въпреки всичко 11.8 си остават слабост. Така че тя би могли. Слуша също кларинетисти и въобще всякакви така, импровизиращи фолклорни изпълнители. Голям фен. То си личи. Дум-дум, таката, така дума, дум-дум, таката, така дума, така, така дума, дум-дум, таката, дум. Дум-дум, таката, така дума, дум-дум, таката, така, так, так, таката, така дума, дум-дум, таката, дум. Така дума, таката, така дума, дум-дум, таката, така, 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 дума, дум, так, таката, така дума, дум-дум, таката, така дума, дум, таката, така дума, таката, така дума, дум-дум, таката, така дума, дум-дум, таката, така дума, дум-дум, таката, така дума, дум-дум.